по Disney Channel. Момичетата излизат напред. Имам чувството, че ще бъде забавно. Пригответе се за приключение с супергероини. Непобедимата Калинка, смелата Рапунцел и забавната Моли. С тях скуката няма шанс. Време е момичетата да блеснат. Изненада! Дни на силните момичета на 23 и 24 август от 8:50 по Disney Channel. Най-бързият и силен Ибупром Спринт Макс побеждава болката и възпалението с мека капсула с течен ибупрофен за 2 пъти по-бързо действие. Ибупром Спринт Макс. Болката просто няма шанс. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. В светлината на прожекторите. Новата Милде. Първокласна тоалетна хартия с осезаема плътност, впечатляваща мекота и удивителна способност да попива. Милде. Меко казано, перфектна. Хей, виж! Голямата кухненска ролка е мека. Колкото цели 4 стандартни ролки. Тя е с 3 дебели плътни пласта, за да попива много. Разумен избор за твоето семейство. Мека. Изгодна, здрава мека. Ръцете ми жадуват, Тео. Усещам кожата си истински хидратирана и нежна, като мляко. Ароматът е просто вау! Сега в нов, по-голям, по-икономичен, по-лесен за ползване 900 мл пауч пълнител от Тео Рич Милк. Представете си разкошната мекота на Папия в съчетание с изискани аромати, вдъхновени от природата. Изпълнете вашата баня със свежест с ароматизираната тоалетна хартия Папия. Папия, защото заслужавате повече. Най-после е лято. Каква ужасна скука! Помогнете ми, Финиас и Фърб. Вие сте моята надежда. Скучно ли ви е? Фърб, знам какво ще правим днес. Нека плъвното парти да започне! Те няма да ви разочароват, нито пък пери. Нов ден, ново приключение. Почерпете идеи. Всъщност очаквах по-голямо цопване. Чудно лято с Финиас и Фърб. Всеки ден от 12:50 по Disney Channel.